Здравейте, приятели, днеска Клантиви. Аз съм Рос и това, което в момента ще направя, е да ви покажа как да минете тук работата. Значи правите така с един такъв щит, само върху тази част от цялото, колкото се може да е по-малък. А вашето същество по всевъзможно най-бързия начин, вие го изпращате да се бие с троловете. Аре, къде са, не? Малко е изнервящо, защото всичко се трябва да стане наистина много бързо. И ето, по този начин силата, вярата във вас поддържа този щит. Вау, какво правиш? Поддържа щита вдигнат. Това е най-важното. Не мога да разбера защо в момента това се лига и така с мен. Трябва да дойдем тук и да се бием с него. Така. Виждате, още поддържат този щит. Това е най-важното, което трябва да стане. Така. И ето, в момента влизаме директно в директен сблъсък за първият ни квест на този остров. Първата ни задача, първото ни приключение. Да, много хубави крака имаш. Готин. Аз съм Слек, син на Слек. Който губихме всъщност. В началото на играта още. Да, аз имам защита... такъв... от Guardian Stone, т.е. защитаващ камък. Ако ги искаш, трябва да се препереш за битка. Много са се опробвали, но никога не са го повеждавали. И така, нашето същество в момента, нашето тигърче, трябва да успее ето е битката. Да се надяваме сега нашето същество да е достатъчно агресивно. Сега ще се пробвам и да направи и такава магия за... огнени топки. Да се надявам все пак да се поддържам защит, защото в момента много ми е кофти така да не мога да гледам какво става в селото ми. Така, това е доста лесно, аз всъщност се сещам като доста трудно нещо за минаване. Ох! Тук серия от добри удари за Слега. Слег, така се казва. Надявам се да успея сега. Браво! Браво! Въпреки че го глезем, ако не е точно като истински лъв, нали, да. Злите богове, предполагам, че много по-силно им се бият съществата. Така, още един удар да не се точен и идва края. Ето. Първият квест е минат, победихме Слег. И това, което става в момента, че този защитаващ камък острова от тези проклятия, защитаващи проклятия камък, в момента ще бъде разрушен. И остават още два. Следващият е най-неприятният, този с огнените топки. Ето, готово. Сега тези колони от светкавици спират. Заедно с дъжда. Е, дъжд може би да ще има, пак ще има някъде светкавици, но няма да е по този начин, по който бяха до момента.
Oh dear, here come the fireballs again. Леле. Отново идват тези огнени топки. Аз веднага се опитвам да заздравя олтарът. Ще им дам и храна от тази, която направих там, ако се сещате в миналия епизод. Наистина, началото на този остров е ужасно интересно. Така, ето сега ще ви покажа следващата стъпка. Веднага ще се съсредоточа тук и се надявам колкото се може по-бързо нашето същество да отиде до второто село. Това, което трябва да стане сега е... If it means we get our hands on the Guardian Stone, I'm for it. Надявам се да издържи вярата в мен, защото това е доста продължително. Оставам сега така нещата. Дано да го докарам там без да е станал фана, защото беше стана всъщност. Аз не искам да ви го показвам, защото много време се губи. Така, сега те ще се впечатлят естествено от това, че виждат същество. Може никога да не са виждали такова нещо. Ето, 39, 42, 21, още 100 човека. 10 човека, браво, браво. А то ще изнесе цялата игра, само... Ето сега ще им танцува брейк. Сега ще им дам храна. Значи това е цаката, няма как по друг начин да стане. Другата тактика е да вземете примерно ето сега. Хоп! Хоп, взимате тази топка и я преобразувате в балон магия. Хоп! Само трябва да внимавате къде го поставя този балон. Но никога не го слагайте върху алтара, защото ще го запали. Така, в момента виждате нашето същество. Ето и той иска да ни помага, иска да впечатли някого. Така, още 328, 325 човека. Сега, това с което ще направя, също няма как да стигна до там, за жалост. В момента продължава да валят тези... Така, свършиха вече огнените топки, трябва да намаля вече поне до 50%, но през останалото време трябва да продължава това да работи. Гледайте да се ограничавате колкото се може повече от към това да... Уау, 58, 24, къде е това нещо? Уау! Поощрявайте го, защото с това поощряване вие го карате да продължава със своята работа. Виждате, 240 човека, това супер бързо става. За пръв път толкова време, за толкова малко време успях да смъкна толкова много хора. Това е, както казах, най-неприятната част и определено... Това е моето огромно желание да я мина. Най-голямото ми желание да я мина в момента. Много внимайте. Казах, като ви казах, запамятете си играта преди това. Казвам го така, все едно наистина става нещо значимо в живота. Не е така, нали? Но гледайте и да се грижите за тях, защото те ще се отплатят. Те ще ви се отплатят. В момента нашето същество е в почивка явно. Трябва да преземете това село задължително. Аз за жалост няма как да използвам магии там. Тук ще направя отново естествено бъгът с храната. Но запаметяването
Дори в момента да запаметя също е доста добре като идея, защото да не стане някакъв фал. Ето отново идват тези огнените топки. И аз веднага ще дигна центъра на селото, за да отиде да подкрепя всичко тук. Необходимо е. Взимайте ги тези магии, защото, ето виждате, взимаме една магия, слагаме тук. И тя дава още допълнително. Ето виждате, 24 000. Хоп. Сега има 29 000. Some of those fiery orbs are getting close to our village. Нашето същество обаче избяга. Това не трябваше да става по принцип. Да, след това си се трябва да развивате селото, но в момента няма как да стане това. Сещате се. Аз ако мога, бих направил тази магия, но... Не става в момента просто. Още 28 000, това е извън пределите на моята вяра на хората, заради магиите, които сложих вътре. И затова ги взимайте. Примерно, вижте сега. Те пък нямат следващия магазин, това е проблем. Поне половината ги свалих, това е много голяма стъпка. Сега не знам, бих ли рискувал... Свършим храната, много хора са, нормално. Leader, let's start impressing the village. If it means we get our hands on the Guardian Stone, I'm for it. Така ще е няколко епизода. Постоянно гледайте да има храна. Това е задължително. Сега две топки ще ударят. Или не? Да, удари. Това е лошо. И гледайте никога да не остава без храна, защото тук започва да пресвятка и пробива щита това нещо. За жалост... Съществото ни нищо не прави в момента. Ох, тук някакво тежки удара. И ще е хубаво просто да си правите селото някъде тук, примерно. Къде е далеч от... топките. Сега правим отново 50%. И ще построим къщите тук. Бих искал да пробвам с 80%, защото да има все пак някаква работа в селото. Но това ще го оставя за следващия епизод. Надявам се този да ви е харесал и да съм ви помогнал най-важното. В момента виждате, то танцува, за да ни помогне да превземе това село. Много е важно. Защото това село всъщност ще се окаже и ключът към нашата загадка с огнените топки. Awesome! I came to the-